внимателно, защото е вчера бурил, да. Внимателно аз не мога повече. Ще мога ли? Да се хвала с него. Но кажи му бавно и ти тръгвай бавно, и ти като тръгнеш бързо, той се опитва... Че аз бавно тръгвам. Ти като тръгнеш бързо, той се опитва да изравни. Тръгнах по неговата.